Става хора, днес ще снимаме клип. Трима човека, чакаме само Георги да създаде сървър и да влезнем. Да, с момента създам сървър, ако искате гледате много канал. Аз чакам двамата да се създадат един сървър, защото не спира да се кара. Ангел, па не може да снима и сега ще ви го покажа как му изглежда скина. Но му вижте канал, как ти канала? Как ти канала? Ангела Базов. Ангела Базов, мой канала. Кажи твой, кажи на Георги. Моето е Пазар 33. Почна ли бе? Да, почте. Чакаш тука. Как хорица? Той се сървър. Тя трябва да му зареди да видим на нашия изгледни. Да. Ето, изгледа. Коро се казва. Коро се казва. Про ми изгледа на мен. Да, прото трябва да излезе. То не излиза или много се. Аз чакам да ми се свърши. Ти свърза ли? Аз вярвам, че си изключих интернета. Ти си с мобилен. Хорица, това ще е нещо като поредица. Изключи си мобилния и си пусни това. Направи го, да аз не знам как се прави. Нали така? Ще спробваме да направим Нещо като поредица ще правим. Аз да питам. Колко епизода се прави? Иде знам, ще видим. За в момента. Пускам интернета, да. Пускам ти интернет. Аз влизам в сървъра. Гироди влезна, да, ми го спра. Къде сте? Гироди влезна. Чакайте ме, бе! Къде копаш? Аз да видях. Внимай, че има една яма там, където е. Видях, ето са. Тя да падна. Изчакайте, Аз бе! паднах, бе. Изчакайте ме, хора! А чакаме та, ние си правим вече материали. Стига, бе. Намерете ми на мене! Абе, гледай се, Рао. Аре, бе! Аре, Ангеле, отиди на друго дърво. Това го маркирам в момента. Не въхващам, човек. Да, за да направя да влезнете. Не, няма. Пуснат ли ти интернет? Да, пуснат ми. В момента си да. Просто това е много, много зле. Не му кажа. И казва, че му е по-скапан. Да. Аз влизам в мината да видя какво И има. вика после, че Ангел му е по-скъпа. Жоре! Чакай, Ангеле, знам тук къде има айрон. Не, дай ми дърво. Иди си скопа, бе. Дай дърво, бе. Чакай, колко дърво има. Абе, дай дърво, бе. Да наступам, бе, дай дърво. Дай дърво, бе. Аре, аз направих сървър, ако искате идвайте. Няма да влизаме. Аре, бе! Абе, гледай си работа. Аре, бе! Няма влизай ти. Значи тъпия ти телефон не засича нищо. Англи, ела, бе! Чакай малко. Аре, яма той да си играе. Ангеле, намери куца. По другия път аз ще правя свят. От сега си ви казвам. What the fuck, къде има спална? Няма влезе в сървъра, бе. Нали, че е много хубав телефон, какво става? Другия път аз ще правя. Най-хубавият телефон. Нали ти имаш най-хубавият телефон, какво стана? Какво стана? Това само го пише в такова, не мога да направя. О, колко кол! What the fuck, колко кол! Аз съм ги включил чуйте. Гледай колко кол! И ние имаме кола. Чакай, аз искам си изкопая дървото. Никога имаш, не бяхме. Аре, Англи, яма се чакам. Това е сега в момента си играе сам. Аре, бе, яма се включите. Чакай, аз си променя настройките на телефон не телефона. фаща. Аз си променя настройките да мога да играя по-хубаво. Аз тук ще се... Аре, бе, Георги. Да събирай материали. Еми явно хората ще да тръгнат на кореца, но няма телефона. Ще го направим друг път. Не, това не ще. Виж аз колко... А някой път ще направим тройна, бе. Да, аз имам в... Георги, Не, няма да правим тройно. що? На телефона да направим синти. Не искаме някой друг път да направим тройно. Нас ние с Ангел ще спряме в този сървър главно. Може да направим нещо като пакта. И аз се включил. И аз се включил, бе. И аз се включил. Не, няма, защото ти трябва да се включи, ама ти не ще. Не ми дава. Какво да направя? Да, не ти дава. Вярно. Питай Ангел. Да, ще влега, аз ще влега в тебе. Добре ли? Не, как ще влега в тебе? Това е хубаво. Жоре, къде си? В мината. Това мина, бе, това видях ти ми. Айде, махам се. Айде да видим. Ай, мах наш шут. Тук има кол. Това е кол. Сега ако аз се включа, това ще... Кой ми каза, че Ти направя? знаеш какво може да е станало? Какво? Ангел да ти изтрил хубавата версия и ти сега си старата. Аз не съм трил нищо. Да, не ми е изтрил. Нали му триеше версия?
Жоро, виж какво се държа в ръката. Не, аз съм с новата. Ангел я видя. Не, аз съм с новата, питай Ангел. Да. Аз съм с новата. Ангел, коя е старата? Ето намерих ва. Про. Прото ли пише? Да, про. Свързвам се. Сега ще ми дадем. Ама къде сте, искам да във видя. Ти ще ни биш. Жоро, виж какво държа в ръката. Ето го! Стив влезна в сървър, дами и господа. Това ще се продължава като... Аз съм точно до кратера, човек. Аз съм точно до дупката. Ти му удари два пъти. Аре, човек, къде сте, бе? Само си променя стройка и ще ми кара. Къде сте, бе? Не го намирам. Браво на тебе. Ангеле, виж аз какво държа. Чакай малко. Върви се. Чакай да си направя настройка. Ориентирайте ме малко, хора. Ама човек, да виждаме. Аз не ти виждам на итага. Ангеле. Аз съм Ето ти го. стоя. Ангеле, виж аз какво държа. Чакай, Ангеле, ела. Стоя на едно място. Ела да го намерим, аз го видях. Аз тук съм до един голям кратер. Аз съм до един голям кратер. Ето го. Къде бе? Ники, Къде? обърни се. Ето на. Скачаме. Обърни се назад, бе. Умен. Къде сте, бе? Няма, бе. Видях, бе. Да, бе, не си ме убил. Давай, виж какво пише. Виж какво пише. Стив Лефт. Пусти се в игра, де. Ангел пак не звъни това, човек. Чакай, аз имам в мината. Къде си, бе? Мината ли? Нещо излезна. Събирам колко. Да, защото убих и изписа Стив Join Left. Не сега па не ви дава вашия сървър. Ще чакаш малко, ще го пусна. Чакай малко. Ей, про, какво правиш там, бе? Търся такова. Какво търсиш? Гомно. Къде ни е мината? Ако не беше ме убил, щях да продължа. Ето ни е мината. Не, бе, не насама. Ето я, бе, намерих я. Аз може да си направя кирка. Това е мой крафтинг. Мой е там долу закачен. Пай са, бе. Аз си купая тук. Аз си взимам. О, в това не ви излиза на... Просто си взимам колко. Нали? При вас колко... Георги, преди тебе колко време клипа? 7 минути. Николай, колко ти FPS на тебе? 7 минути. Кое е FPS-а, бе? 7. Много си тъбър. FPS ми е 33. На мен ми е 60. Спадна ми на 29. Сега ми е 40. Стана на 67. О, ваша програма, ако не може да игра, докато го намеря. Добре. Сега ми е 47. Това хората явно ние с Ангел ще играме, докато Николай се оправи там. Николай, ако искаш ти си прикрипа. Не. Жоре, аз виж какво държа. Когато намерим. Ало! Виж какво държа. Цоп! Ало! Тук виждам. На мен ми лагна. Чакай се махна да видя дали са там. Защо лев? Налепнах. Пише, че си билет. Да, сега ще ме изкарам от играта. Сега И мен така ме изкара. няма човек на Ангел нещо му бъдне. Бъгна и ме изкара. Ето на Ангел му изписа. Ти си му били дали ли играеш, Ангел? Видях на Николай сървър и на Жоро. Прото. Ела в моя. То вече Ангел влезе. Аз дали ще мога да карам такова? Айде пробай. Да падна. Ама, виж ко, имам мерак да ще купа едно дето електромотор да такова и... Ховерборд. Ховерборд. И от дома се пада. Ховерборд. Да, от дома може да чупиш глава. Ай, Георги, идвам. Това даже е Ама после. който свити... От това даже е Георги, идвам. Ето го Ангел. Ангел. Аз ще изчезна. Аз ще изчезна, аз ще влизам. Имам мерак да... Ето. Тук си. Англи, ти с кой играеш, бе? Ала ей, Мишко. Англи, с кой играеш? Жоро не мога да прави Англи, ти с кой играеш, бе? С Стиви. Не, бе, с какви данни? Николай май влезна. С интернета. Николай, ти влезна ли? Не, чакам да влезна. Дайте влизам. Join server. Да, ето. Убива, Ангеле. Няма да го. Излез от Ето, мината. видях го. Видях вас, видях и аз. Идвай. Николай, иска ти дам нещо. Ко? Видиш ли ме? Да. Гледай сега. Стига, бе! Чакай. Аз мога да си направя броня. Аз имам да убивам. Аз ще имам до мината. Трябва да убивам. Аз я харесах, бягай. Добре, това не значи да ме удръж. Аз ще убивам. Айде, дай. Аз ще убивам. Аз ще убивам дървето през това време. Ще обирам, казах. Казах, ще убивам. Казах, ще убивам. Георги, на този клип колко минути да го правим, след това направим втора част. Дай ми месо, бе.
Колко време ще го правим този клип? Жора, имаш ли кожа? Да, една. Дай ми. Няма. На мен ми трябва една да си направя бутуши. Бутуши ли? Да. За какво не е сайране нос? Пак. Откъде е ран бе, малум? Не ми убивай кралата. Жора е. Ей, Това е лефна. тъпия сървър. Да, бе. Аре, лад в мода да видите, че коня да излезе. Няма. Не. Ние вече си играем. Сега паните намирам пак. Имаме телефон. Но там ли ни беше? Защото ни хващам Не. хубав интернет. Аз просто искам да излеза. Аз ще ходя да питам къде е рутера. Елате да питаме къде е рутера. Ще Аз ти имам хващам нет. идеален интернет, така И че. аз имам идеален интернет. Убивай ги. Еле! Знаете, човек, хора, не ми спомнете в коментарите. Много ми древно, човек, аз няма да умирам. Какво направя? Нещо ме стане. Ей! Ей, хакер! Четът! Аз излезна ми. По-хубаво да не умра отколкото така тече. Излизам, идвам. Излизам ли? Ай, чук, излизам, идвам. Аз изимам место. Аз път човек забравя къде ни е мината. Аз помня, аз точно там се спана. Ето ме, аз се знам. Не си да спомня. Тъй като убирах дърво. Вземете дървото, дето аз лефна. Събрах бая дърво събрах. Ей, Кошко, ще дай бой. Намерих айрон. Николай идва. Аз по-намерих айрон. Аз съм Аз предмината. побирам место. Аз по-обирам Аз съм предмината и сега ще ви щупа крайчинките. Аз по-обирам айрон. Една пица за клещи. Жоре, виж. Жоре. Аз ще иззема работите. Айде. Бе, човек. Аз ви чупа крафтингите и идвам. Ти пай крафтинга, бе. Да, вече ще щупам. Аз ще направя. Ще го използвам за печка. Не се използва го и ще изчупа глава. Аз се качвам на планината. През това време аз ще построя неща и ще дойда. Аз съм И ще взема гладен и ще ям. крафтингите, да знаете. Крафтингите. Чакай, ти къде си? Аз ще ям. Мината много ясно и убирам. Аз Камъни. Искам да... Аз път загубих, честно. Честно ли нас загубил? Аз обикалям планината. Аз път загубих. Ангел, ти знаеш ли къде сме? Видях някой. Видях Николай. Ми идвай в минката. Чакай. Аз обикалям из това планината. Аз копам, тук чепкам. Аз път знаеш какво правя? Оф, пак лефна. Убивам овце за вълна и вече аз имам залегло. Не лефнах, останах. Имам залегло, И лефна. Николай Лефна. и имам... И лефна. Колко вълна имаш? 4. Значи имаш залегло. Едно легло има. Хора, аз ще приклипа за малко, за да отида да намеря по-хубав нет, спри го. Няма да го спра, гледай се.